Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. С нас се свърза съседката ви, която живее в апартамента под вашия. Mm-hmm. Величка Ангелова. Тя твърди, че за последните две години сте я наводнявали 4 пъти. Така ли е? Няма такова нещо. Не, няма такова нещо. Миналата година също си направихме ремонта. Всичко по, така да се каже, по изисквания на фирмата, която трябваше да направи ремонта, абсолютно беше всичко точно и категорично. Повече от половин, 3 месеца не живеем там, на същия адрес, който госпожата съответно, така се каже, ни е посочила като... Кой ви наводнява? Седми етаж, 21-и апартамент. И като не съм видвал на гости, предполагам, че това е господин Драгомиров. Това е господин Юрий Драгомиров. Няма такова нещо. Не, просто няма такова нещо. Госпожата просто не знам дали страда от някакъв уплъх, не знам, няма такова нещо. Значи, ако съм я наводнил аз, съответно над мене трябва да има нещо. Няма такова нещо. Влизали ли сте в нейната баня? Абсолютно не. Показвали ли сте му щетите? На 17 ноември, както се връщаше с кучето, съответно аз те помоли да влезеш и ти влезна, Юри. И съответно беше много учуден откъде е тази вода. Тоест, той с очите си е видял щетите във вашата баня? Да, на 17 ноември. Защото това стана на 14 ноември 2015. Нали, последния път, който го помолих да... който го помолиха съответно да дойде да види. Той влезна заедно с кучето, дори се притесни, че, не се, че няма как да се събуе с обувките, влиза и с кучето. Видя това, учуди, беше много учуден, откъде е тази вода и на излизане казва, това не е от мене. Сетихте ли се? Абсолютно, да. Съгласен съм с това нещо. Госпожа, малко отрекохте. Не. Точно това, което ми го каза, да. Съгласен съм. Съгласен съм за това нещо. Но няма такова нещо. Наводнението не е от мене. Е сега от... Отивам за колата. Качваме се горе директно в блок, в апартамента. Значи, има при... или няма теч в нейната баня? Те да знам, не ме интересува това нещо. Не, ли сте влизали, какво видяхте? Хубаво, да, съгласен съм. Имаше никакво не наводнение. Значи... Църцорене. Айде църцорене, да. Спираме значи, се на църцорене, момент, ако ви харесва. Значи, блока, специално където нашия апартамент и нейния апартамент, стената се води северна. Блок е под всякаква критика отстрани, може да го... Да го видите и да го заснемете. Не може тя да твърди, че аз съм я наводнил. Тя и други неща твърди за вас. Чували ли сте ги? За вашето куче. Правил пиш-миш. Помниш ли си, когато те помолих да дойдеш и да погледнеш в кухнята стъклото ми какво е на терасата? Беше бяло. Бяло или жълто? Бяло беше. Тъмно синьо. Така, ивица бяла беше. Няма, също така, кучето ви уринирало във входа. Стига, бе. Аз къде съм бил тогава? Та не го знам това нещо. Вие ми кажете, аз не го разхождам. Не знам. Госпожо, аре глупости. Също така е имало и козина от вашето куче на нейния балкон. Западната тераса, югозападната тераса. Да, дори имаше и изрезки от такава хартия, как се нарича тази кадревата хартия. И на моята тераса, откъде се взе? И на съседката на хартията, етаж. Откъде се взе? Ими хартията от горните етажи, сигурно Мариана е изрязвала нещо. Не, вашата съпруга, която била учител по рисуване. Да, също тук при мен, да, заедно сме с нея. Да. Вие също сте учител, колеги? Да, обаче нещо, госпожата, явно не знам, нещо се притеснява, плаши се, не знам за какво става въпрос, честно. От какво може да е страх? Някаква параноя гони, не знам. Мислите ли? Абсолютно. Параноична ли сте? Абсолютно. Ами, толкова години изкарах в училище. То нищо не, няма значение, не знам, че си изкарал толкова години. Важно как се държиш. Но, много интересно беше, тя миналата година дори имаше оплакване до полицията, без да ме предупредила. Тръгна да ме плаши там с полиция, не знам си, що си, с съд, с... Много интересно за какво става въпрос. Аз не съм престъпник. Допускате ли, че в нейната безизходица търси съдействие от всякакви институции? Ама, дори търси, от неправилните. Не от мен. Нека да отиде в въпросната баня. Само миг. Добре, съседа. При условие, че миналата година се направи един отвратителен ремонт с едни братя Роми от не знам си къде си, където тя ги беше въпросната госпожа. В нейния апартамент ли бил ремонт? Не, момент. На целият покрив. Така, еми в края на краищата, как стана така, че пак почна да тече? Значи, тук в момента... Сам казахте, ремонт е бил отвратителен. Точно така. Така. Циганите просто... Не, не се крие, просто си цигани, защото ние всички знаем. Господин Игнатов, за какво става в България? Така, тази фирма въпросната, ожулини, така са едни много хубави там, 3-4 хиляди лева, наприха един ремонт, жесток, за...
9 часа сутринта до 4:30-5 вечерта беше ремонта готов. Много интересно как стана така, че претупаха цялата работа, взеха парите и дим да ги няма. Така, и в момента какво става, пак се наводняваме. Още веднъж казвам. Разбирам ли, че и във вашия апартамент има теч? Ми от то отгоре, сега нека да видим банята как е при мене. Съответно, после ще отидем долу. Да, хайде, от кога ви призовавам? Хайде да видим, че съм любопитен. Майстор Игнато вижда, че липсва фугата между 7 и 8 етаж, свързващата фуга между панелите. Стича се, ще се качиме горе на покрива. Между другото, тук нека да заявя пред медиите тогава да чуи България. Тя в момента има, доколкото разбрах, защото събрахме заради една въпроса госпожа, който не е в България, събрахме по 15-16 лева, не знам колко беше, 5 семейства или 6 ли беше, за да платиме на м***те ремонта. Нали? И сега в момента при нея има пари, тя не ги връща. Тя е казала, ами аз не знам на кого да ги върна. Така ли е, госпожо? Еми нищо, боля нищо. Значи върнала съм парите, Надка е търсих аз още 15 лева да й давам и още 13 лева имам. На Надка. Какво ви е с пари? Надка ми каза, не съм. Колко пари ви дължи, госпожа Ангелова? 16 или 17 лева, те там са некъде. Къде са ми парите тогава, госпожо? Щом си викнала? Значи, моля. Надка ми каза, дълбоко и отговорете. Да, Надка ми каза, че трябва да дам парите на Искрен и на Бисер. Добре, да. И на нея. Тъй като не смятам да се запознавам с всичките ви съседи, въпросът ми е, дължите ли на господин Драгомиров сумата от 15-16 лева? Аз не дължа. Аз не му дължа, защото те не са мои пари. Нали? Ама аз съм ги дал, къде са тогава моите пари? Те не са. Значи тези пари, които господин Драгомиров казва, е възоснова на това... Къде са парите? Моите пари, ще ми ги върнеш ли някога? Аз нямам толкова пари, за да ти ги върна на тебе, бе, момче. Ама ти си ги взела. Аз не съм ги взела. Значи, на първия етаж човека не беше дал пари. Добре. Другата... Моля ви, не ме разхождате из 8-те етажа. Кажете, къде са му парите? Ма имаш да ми връщаш 15 лева на... Аз нямам да връщам. Има да връща блока хората, които са... Ама те са ти в тебе парите. Той ги съхранява тези пари. Моля? Те са в те парите. Думите на Мария на четвъртия етаж каза, че парите са били при теб. Кой ги съхранява тези пари? Значи, в нея са. Аз взех парите. Ето, нали? Аз взех парите и съответно ги разформировах на този, на оня, на другия. Аз имам пари при теб. Мои 15 ако лева. Ако стигнат, при мене има още 28 лева. Това са ми парите. Еми хубаво, значи на мене... На него трябва ли да върнете пари? Надка не ми каза за него. Айде бе. А значи... Моля? Вие хубаво си търсите тези 15 лева, обаче ме дърпате за езика да ви кажа и друго. Твърдението на вашата съседка госпожа Ангелова, че съпругата ви си остава опликчето с букук на входа на стълбището, защото била принцеса и не искала да го изхвърли. И се разнасяла букука. Майко, стига бе. Верно, и аз това да не го знам. Значи то се слага. Във всеки един блок се слага буклука до вратата, като тръгна на работа аз, тя, той, ние, вие, взима се и се изхвърля в контейнерчето. Колко е просто! Но съпругата ви не го правила и била набита от съседка. Нали така? Какво е правена? Била е набита от съседка. Това съм го чула. Не съм го видяла. Това съм го чула, не съм го видяла. Мария, какво е направила с неговата съпруга? Изразът ми хареса. Повторете го. Ами просто... Не знам, просто я хванала, да. Как да кажа? И? Продължението? Сега. Тя ми го каза, аз не съм присъствала. Какво точно е направила? Хайде да учителстве, няма да ви вадя думите с Ченгел. А че е слупала? Стопала. Аз па да не знам. Сериозно, аз па да не знам. Страшно е! Намираме се на 8-ми последен етаж. Толкова е тревожно положението, чак арматурата се оголила се вижда. Така, тук има напрежение. Това е от години така. Няма значение. Мене ми течеше на завод. Защо ме качихте тук да ме убиете? Елате да ви покажа за какво става въпроса. Това е банята.
Така. Личи си, че съпругата ви е художник. Дело е на съпругата ми, да. Така, погледнете горе, погледнете долу. Нека да видим за какво става въпрос. Къде е влагата при мене? Къде? Как съм ми намокрил? Так, този мухъл само аз ли го виждам по тавана? Не. И по стените? Не. Всички трябва да го видят. Спокойно. Вратата падна, никой не убихме. Добре. Няма проблем. Ще го правим. Така. Хубаво сте дошли. Нека сега се качим при него да видите и да видим и ремонта. Да. Но... възможно ли е тук да просмуква? Не. Това е падане на възликата. Не, не. Но това не може. И 2 стотинки за късмет. Слизаме в долния апартамент. Слизаме. А... така. Нека да видим каква е хавата във вашата баня. Моля, заповядайте. Тук е доста по-читаво от горната баня. Госпожо Ангелова, изкушавам се да си изкъпя. Къде точно тече? Вижте, както е там горе. Вижте, ето така, по цялата дължина по... ето, то личи където най-напред първото... това е мухъл. ...на 14-ти, да. Там беше, нали, първата ивица, която е, беше на 14 ноември. После, на 23 декември се появи насам и сега е поизсъхнало. Като една учителка, да ви помоля да посочвате сдръжката на метулата. Ето така. Ако мога да стигна... посочвайте. Аз ще дойда, аз ще... ето го. Така. Ето го тука. Това е ивицата... от 14-ти, кой? От 14 ноември 2015-та. А това вече тук личи малко повече на 23 декември и повече нямам. Да, обаче... хлебарка не се е изпишкала, тече от неговата баня. Нямам понятие. Значи, той е над мене, което означава, че източника на вода трябва момент, да бъде оттам. Момент, погледни. Аз се къпах сутринта. А, добре. Къпала съм се, затова не са изсъхнали юри. Нали, удушника е слаб. Според мен, още веднъж казвам, като заключение, не искам повече да коментирам. Не от мене, няма какво да ме джавка, така да се каже. Откъде се получи това? Не мога да ти направя, не мога да направя на северната стена, от първи до 8 етаж ремонт, мазилка, не мога да направя. Значи ние затова вече и не живееме тук, защото на жена ми просто е писна от комши. На мен също ми е писнало и аз се оглеждам вече да мога да се махна, но не знам къде да се махна, защото ми трябват пари, за да си купя друго жилище, без да съм го продала това. Нали? Да. Просто не знам. Потвърждавате, че няма причина вие да правите ремонт, не, нито да и се извините. Не, няма за какво. Дори аз, само секунда, Тони. Дори само в момента аз виждам, че просто нашето, така се каже, самочувствие е накърнено по този, бих казал, долен начин.